Пирин обаче отново на ход. Велев е това. Само Стрийчо хвърля не успя да спечели в тази ситуация. Но пък от тук нататъка до края на двубоя, колкото по-често топката се задържа. Тютюков удар 2 на 0 за Пирин. Много бързи две попадения за състава на Орлецата. 69-та минута, само в рамките на 2 минути Пирин успява да вземе много добър аванс. Това центриране в наказателното поле намери резервата Борис Тютюков. Абсолютно сам, непокрит от бранителите на Хебър. И той с глава прати топката не спасява му в долния десен ъгъл на Петър Дебърлиев. Е, дори възнесъщия в този двубой Дебърлиев нямаше какво да направи при тези две ситуации. Виждаме тук страничното хвърляне. Първо играчът, който центрира, ако не се лъжа, Вячеслав Велев центрира. Не, всъщност Венци Бенгюзов беше непокрит. Перфектна топка в наказателното поле, точно на главата на Тютюков, който пък много майсторски насочи в далечния ъгъл на Дебърлиев, за да удвои предината на